Здравейте, приятели! Аз съм Тошко Шакиров и днес искам да ви покажа едно доста странно видео, което ми дойде на ума като гръм от ясно небе, което става дума за Mortal Kombat X с Lego. Мисля, че ще се получи нещо, което поне става за гледане. И като свършите да го гледате, моля, харесайте го или се абонирайте. И стига съм говорил, нека започваме. Raiden versus Scorpion. Fight! Get over here! Get over here! Finish him! Ah! Scorpion wins. Fatality. Здравейте! Не беше перфектното видео, но все пак беше нещо. Единственото нещо, което сега ще ви кажа е да продължавате да гледате моя канал и мисля, че вече го казах да се абонирате. Но до нови срещи!